Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с часът на избора и с мен Боряна Райчева. В гласът на младите Надежда Максимова, български автор и журналист, завършила в Софийския университет Свети Климент Охридски, за кратко наш колега в Евроком, работила в Столица БГ и Канал 7, автор на различни произведения, сред които проза и поезия, автори на книгата "Кризите и медийното отразяване". Казвам добър вечер на днешния ни гост в гласът на младите, Надежда Максимова, наша бивша колега, както вече обявих, журналист, писател. И поканата ми спрямо теб, Наде, беше заради новата ти книга, а именно "Кризите и медийното отразяване". Това е тема, която лично на мен винаги ми е била изключително интересна, изключително важна, като част и от професията, която практикуваме, журналистиката. Не е особено лесна професия през последните години. Да. На първо място благодаря за поканата. Много е интересно, когато вместо репортер в медията, в която съм работила, съм от позицията на гост. Темата, която ще обсъдим, е наистина много интересна и нас ни засяга, тъй като се занимаваме с тази сфера в една наистина изключително сложна професия, ако мога така да кажа. В книгата съм описала много неща от към журналистическата професия. Разгледала съм похвати на различни хора, наши колеги журналисти, как реагират в различни моменти с техните гости, зависимостта, която имат определени медии. Няма да навлизам в подробности кои са те. Делата Шамари, Слаб, които съм разгледала малко по-подробно. В интерес на истината, за този тип дела малко се говори. И на мен лично ми прави силно впечатление това. Защото гражданите имат правото да съдят политици и журналисти. Медийната власт, четвъртата власт, е изключителна по значимост. И за жалост, повечето хора мислят, че ние умишлено скриваме някакви неща от тях. А журналистите просто се притесняват от съдебни дела. Това е един аспект, разбира се. Притеснението от, както са известни, както и ти спомена, делата Шамари. Но да се върнем общо към медийната среда у нас, тъй като това не е единствения проблем с делата Шамари. Проблемите, ако трябва да говорим за медиите у нас, са свързани и с недостатъчната подготовка на голяма част от журналистите и с зависимости, както ти каза. В твоята книга ти разглеждаш и другия въпрос, заплатите на журналистите, което също не е за подценяване въпрос, за свободата на словото, което е и резултат от всичко казано до този момент. Точно така. Журналистическата професия не е добре платена. И това е ясно. Поне на нас, тук присъстващите, че нещата изобщо не са такива, каквито изглеждат на повечето хора. Може би гражданите се мислят, ето сега дават ги по телевизията, те получават едни огромни заплати, финансирани са от политици, рекламите до известна степен също помагат, но не е точно така. Истината е, че има огромен контрол върху медиите и така наречената цензура също играе голяма роля. Журналистът взима от неговото лично време, той работи за обществото, обаче няма свобода на словото. И тези места, с които сме по-нагоре в класацията, нищо не означават. На практика виждаме едни цифри, но не е точно така. И ние го знаем добре. Всъщност, аз не бих се съгласила напълно. Свобода на словото аз лично виждам в моята работа. Телевизия Евроком е известна с това, че дава възможност за изразяване на гледни точки. Така също журналисти, но в индивидуалното си качество демонстрират свобода на словото и висока медийна култура. Така че явно има начин, но този начин е доста трудно постижим. Така е, но малко медии са като вашата, които дават гласност и на хората, които отиват по протести и искат да кажат нещо насочено към властта. В интерес на истината, цензурата можем да я видим дори в социалния начин на живот. Ето, например, ставаме свидетели на разни парчета, които се излъчват в публичното пространство. Остата сега имаше един хит.
Но нека да се върнем на темата за цензурата. Казваме, че имаме свобода на словото. Да, обаче когато пишем нещо или примерно използваме израз, който не е правилен, тогава... Политкоректен. Точно така. Тогава ни се налага цензура. Или се махат видеа, или се трият цели статуси. Но това ставаме свидетели всеки ден. Нека ви дам един нормален пример. Например, циганин. Не можем да казваме циганин. Трябва да използваме политкоректната дума ром. И това ни го налага правителството. Обаче, ето тук идват и двойните стандарти, понеже много се интересувам от речника и като цяло от етимологията на думата, си направих труда да вляза в техния речник. Знаете ли те как ни наричат? Те наричат нас, българите, дас, което на първо място в речника им означава роб, а на второ място българин. И това до ден днешен е така. В Германия, например, те нямат абсолютно нищо против да ги наричаме както искаме. Не само ние. Французите им викат алемани, ние им викаме немци. Може би от думата проистича от това, че на времето не сме се разбирали много с тях. До известна степен не са толкова разговорливи, колкото са славянските народи. Англичаните им викат Germany, англоговорящите по същия начин. Ето тук просто идва тази цензура, която на нас ни е налагана, а да кажем в Германия няма. На тях не ги интересува как ще им викаме ние. Те се наричат Deutsche. И това е официалното. Ако се върнем към книгата и кризите, през последните години ставаме свидетели на не една криза и ние като журналисти трябва да влезем по някакъв начин в този контекст и да го предадем по възможно най-обективния начин. Като започнем от коронавируса, с който се сблъскахме преди няколко години, войната в Украйна, сега войната в Близкия изток. Това са все теми, за които не може, според мен, поне да се търси пълна обективност, защото просто няма чак толкова голям достъп до информация, до истината. От тази гледна точка, ти как виждаш справянето с медийното отразяване на кризите? Виждаме пак едно политкоректно отразяване. Виждаме едно едностранно отразяване на войната. Не е само тази война, която ни показват. Има и много други войни. Просто ние обръщаме фокуса върху войната Русия-Украйна, Израел срещу Хамас и така нататък. Ние нагледаме цялата гледна точка. Имаше много медии, които бяха цензурирани, не се показваха известна степен от нещата. Аз съм на мнение, че трябва да се дават и двете гледни точки. И пак казвам, вие сте една от малкото медии, които го правят. Повечето медии снимат едната позиция просто и се задоволяват с това дали заради прайм тайма, защото смятат, че по-голямата част от обществото искат да видят точно това и го излъчат в този момент. Дали е заради нещо друго. Не мога да кажа. Кризите си продължават да съществуват. Има все още войни, военни действия, те не спират. Ние до известна степен също помагаме в това направление, като даваме оръжие. Войната не може да бъде спряна, когато се дават оръжия. Поне аз съм на това мнение. Като казваш отразяване на едната гледна точка, мнозина пък медийни експерти биха отговорили на това твърдение, че че не трябва да се дава право на изява на пропагандата. Всъщност това беше и причината, поради която бяха ограничени официалните руски канали. Да, но обществото има правото само да си извади изводите и да определи кое за него е истина. Като казваме пропаганда, визираме кое за нас не е правилно като информация. А защо не дадем правото на гражданите, те сами да го решат? Аз заради това вече много по-рядко гледам телевизия в интерес на истината. И аз като останалите граждани... Откъде се информираш? Предпочитам да чета. Предпочитам сама да си търся информацията. Както знаем, всеки един журналист трябва да си набави информация от няколко различни източника на информация. Предпочитам моите източници да бъдат в писмен вид, а сама да определям какво да чета. Защото дезинформацията е навсякъде и не трябва да се убеждаваме, че щом те са ни казали, че това съдържание за нас е полезно и качествено, ние трябва да го приемаме за чиста монета.
С какво се занимаваш ти в момента? По какъв начин практикуваш журналистическата дейност, освен, както вече ти представих, като писател на поезия и проза? В момента развивам свой собствен сайт, в който съм акцентирал върху социалните гледни точки. Мнение инфо. В него пише предимно различни позиции. Не само на граждани, общественици. Обхващаме различни сфери. Финансовите и бизнес всъщност са едно и също. Социални тематики. Обръщам голямо внимание върху Фейсбук. Сега може повечето хора да решат, че медията не е много подходяща, обаче на мен лично ми прави впечатление, че хората все по-често изразяват свободно мнение именно във Фейсбук, който до известна степен също показва, че нямаме такова голямо доверие върху медиите. Измества се в интернет пространството. Как виждаш справянето с този проблем? Тъй като то се случва все повече. Това е конвергентната среда. Онлайн, традиционните медии. Няма как да се справим с това нещо. То вече е в процес. Развиват се едни много силни темпове върху това нещо. Хората се чувстват по-сигурни така. Хората смятат, че ще са по-малко цензурирани именно в интернет пространството. Единственият начин е... Всъщност не знам дали изобщо този начин е подходящ. Медиите да си върнат доверието, но това ще стане изключително трудно и ще отнеме много повече време. Няма универсален метод. Поне аз лично така смятам. Благодаря ти много за днешното участие. Надежда Максимова беше в Гласът на младите. Вие бяхте с часът на избора. Ще се видим следващия вторник от 20 часа в ефира на телевизия Евроком.